Здравейте, днес сме на Златни пясъци с Стан. Стан. Здравейте, компанията. Газ. Здрасти. Да. Днес обещахме да направим Q&A в нашите Instagram профили, които може да намерите долу, последвайте ни. Обещахме да направим Q&A, питахме какви са вашите въпроси и днес ще отговаряме именно на тях. Така че започваме, готови ли сме? Да. Готови. Давай. Окей, започваме с първи въпрос. Простичък за загравка. Какво те мотивира да ходиш на зала? Стан. При мен е много лесно, аз хора от 27 години и никога не съм пропускал тренировка, аз хора по навика. При мен, да, по-скоро това е вече моята идентичност. Тоест, аз съм Стан, който ходи на фитнес и някакви си не е въпрос дали ще ти на фитнес или не, аз просто го правя това. И на мен с времето стана навик, начин на живот и най-много обичам във фитнеса, че е обвързан с развитие и това ме кара да се развивам във всякакви сфери, а не само фитнес, което буквално ме заребява да продължавам. Както в момента, тренирайки, правяки клипове за фитнес, ние се научихме да оперираме, да снимаме с камери, техники и така. Доста яко. Така, да, фитнесът като цяло ми помага да израстваме в много сфери. Така, ако имам много готин въпрос, ако имам базови упражнения, които натоварват по-малки групи, като бицепс и трицепс, проблем ли е, ако не правя изолиращи за тях? Например, лицеви опори са за гърди, но много влиза в трицепса. Нужно е да правя отделно изолиращо за трицепс. Или друг пример, ако правя набирания тесен и широк, влиза и бицепс. Проблем ли е, ако не правя отделно изолиращи за бицепс? Много готин въпрос. Да започна ли аз? Да. Окей. Така, значи, въпросът е много готин, защото споменаваш точно бицепси, трицепси, набирания и лицеви опори. Та, отговорите не са еднакви за двете упражнения, което е много готино. Ако правим лицеви опори, ние натоварваме трицепса, но трицепса има няколко функции. И примерно една от функциите е да екстендва шолдъра, да разгъва рамото и когато изпълняваме упражнение за трицепс над глава, имаме много по-добра активация в дългата глава на трицепса. Обаче, изпълнявайки примерно набирания, ние имаме пълна активация в бицепса, особено с подхват. Така че в един случай при трицепса необходимо да вкараме още едно упражнение за трицепс, да, но при набирането може да се разминем само с набиране с упражнение за бицепс. Но това е по-скоро и при начинаещи. При напредени просто трябва да тогава за набиране. Моят отговор би бил доста сходен, а именно да засегнем функциите на самите мускули и следователно, както Стан каза, че функцията на разгъване на трицепса над глава не е засегната при лицевите опори, така че може да се вкара изолирано упражнение и според мен може да се вкара и упражнение за бицепс, което има ротация в китката, защото бицепса също извършва тази функция, не само нали, при набиранията сме статични, ако е на набирания на хълки да кажем, то този проблем не би съществувал. Да, ти можеш да добавиш нещо? Аз бих казал следното, тъй като въпросът нали, фундаментално е базово или изолиращо, винаги и двете трябва да присъстват. Моя личен опит ми е показал, когато аз в принцип работя с базови движения, защото ми пестят време, защото ги харесвам, защото са технически карат ме да бъда фокусиран, но също вярвам, че ако човек работи с изолиращи движения, без да конкретизирам кои, то различни по-малки мускулни фибри също са възпаляват, са подуват, са по-нят метаболити, това предава им по-цялостен вид, което е бодибилдинг, защото ние, кажи ли, че заедно го въведохме това с по-малко тренирание, по-голяма честа, оверлоуд, но преди това, както ти казах, зашла на филите за изследванията, си беше 3 тренировки в седмицата, почивка в четвъртък, след това се повтаря още 3 пъти, аз съм тренирал много време и така, и реално моите бицепси се развити по този начин. Сега да. Не го правя така, но, нали разбираш, един вид сега бих посъветвал някой да положи по-пестеливо с базово, но според мен... Да добавим изолиращо. Бих добавил, ако човек така го усещаме, никой не би могъл да ме спре на времето, но сега, както повечето хора казват, нямам време, бих посъветвал базови, докато спре да е възможна силова прогресия и тогава и това е което съветвам реално моите хора. Да, много ми харесва това, което каза, че се възпаляват различни мускулни фибри. Аз съм съгласен, да. Локалният растеж съществува. Например, 100%. Например, много добър пример е за бедрицата. Сгъвайки бедрото, leg curls, активираме долната част на бедрицата. Изпълнявайки deadlift, активираме повече горната част на бедрицата. По този начин имаме локално възпаление на мускулни фибри, които стимулират локална мускулна хипертрофия. Така, също че... и локално създаване на повече сателитни клетки, които даряват майонуклеи, миоядро на мускулната фибра. И с други думи, изолираните упражнения са нужни, но все пак в определен контекст, ако вкараме пълно човек, който няма време в залата, естествено,
Или когато излизаме от контузия, аз сега примерно имам контузия от преработване, което е от чагите като дърпам много и когато вече ми пуска последните повторения, тези пръсти ми разпъват. И на което ти обясня, имам някакво нещо, което даже не го знам какво е, но ми пречи да хващам, боли ма тук ръката, като я стисна, трябва много добре да загрея и примерно, ако отгоря базови, аз сега не мога да направя базови, защото аз първо загрявам с някакъв ластик, който да ми даде меко съпротивление, след това, като усетя вече добър блъд флоу, вкарвам няколко ротации просто и понякога правя такова движение, като аз гълвам самата фибра и закръл. Нещо е такова просто, защото само това не ме боли, така че също ако някой е пък малко по-на... В смисъл трябва адекватно на базата на цялата информация да решите на себе си, да знае, че има много повече. Абсолютно, да. И като казахме ръце, ще снимаме с Стан клипче тук в тази зала на плажа как тренираме ръце, така че в неговия канал ще намерите този клип канал, ще намерите линк към неговия канал, ще намерите долу в описанието. Така, също и на Красимир Михайлов долу в описанието. Така, следващ въпрос. Тренирам от 6-7 месеца на 15 години по strength level, калкулаторите ме определят като intermediate. Въпросът ми е следният. Всяка следваща тренировка ли да прогресирам, т.е. да правя едно повторение повече или да увеличавам тежестта, бавни негативни тканки, или всяка следваща седмица. Знам, целта ми е хипертрофия, трябва ли да се целя да съм в rep range 8-12 и кога и как да разбера, че тялото ми се е адаптирало към тежестта и изгражда мускулна маса? Супер въпрос. Това за 15 годишен въпрос е скандален просто. Не, това е 15 годишен, който чете много. Да, готвим. Кой иска започне? Аз ще започна, защото моментално ми светна това. Именно защото си на 15 години, вижте, аз ще кажа как трябва да го направиш цялото. Значи, като начинаеш отговора, трябва да прогресираш на седмица, до момента в който силата ти прогресия спре. Когато станеш средно напреднал, което става нещата, безнадеждавано ще минат 3 години, 2-3, тогава можеш да го правиш през 2 седмица. Ако станеш олимпийски атлет, обаче ще трябва да увеличаваш тежестта на всеки месец, но тогава вече ще знаеш кое и как е. Тази структура обезмисля дълбочината на въпроса, защото дава идея за това с каква скорост се случва силата адаптация, защото сначала ти можеш да приложиш малък стрес. Следователно на седмична база увеличаваш, не на дневна, на седмична, всяка следваща седмица. И причината е да имаш този тренировъчен ефект. Ти много видиш книгите, които четеш така иначе. Но ако почнеш в началото да правиш месечна прогресия, ще бъде твърде бавна. Да. Ако почнеш да правиш 2 седмица, също ще бъде твърде бавна. Така че на това ниво според мен си прочел достатъчно за известен момент, забави с това четене и се фокусирай върху самата прогресия и наистина търпението да го направиш за година. Защото представи си няколко 3-4 мезоцикъла с да речем по 6-8 седмици, в които ти непрекъснато прогресираш. Екзактли. Направено направено един, ако почне начинаеш по този начин, смисъл ти по-добро развитие и с как да съм отстъпките и да се разсея. Да, другото, което искам да кажа е, да добавя към това, което каза Стан, е, че мускулната хипертрофия и силовата адаптация са свързани, но не са едни и същи неща. Тоест, това, което искам да намекна е да се възползваме, да изтискаме максимално една тежест, за да може, защото ти си написал целта ми мускулна хипертрофия, а не силова адаптация. Тоест, може да качваме силата чрез нервна адаптация, а не чрез мускулна хипертрофия. Тоест, задръж на една тежест до толкова, че да получиш тази мускулна адаптация към хипертрофия, адаптация в хипертрофия, а не към нервна адаптация. Да, знаем, че тренировъчния обем е краля и реално бих те посъветвал да го направиш по възможно начина, в който би ти доставил най-голямо удоволствие. Да. А така, какво мислите за доктор Майк Израелта, твоя любимец? Аз ви казах още като преглеждахме най-готините въпроси. Според мен това, което мога да кажем, наред с това колко много разбира и колко много материали са направили в техния сайт, има 10 000 гледам плюс програми, аз лично не съм падал на тях. Но това, което първо прави впечатление, че никога не изчиства както трябва. Майк Израел, да, винаги е малко така, леко мазничък. Леко мазничък, момчето обича да си похапва и той също, нали, има интереси в айкидо ли, в какво? Бразилско жилжицо, да. Може би стои малко по-мазен да се пазят от травми. Може, но като ми каза първата асоциация, не искам да нападка срещу, просто да. Първата ми асоциация, какво мислите, че на Майк Израел, тя всеки път си мисля, че е леко мазък. Да, и че врата му е, да. Той няма врат реално, той е нещо. Да, не може да го учиш. Но той няма както врат, така няма и месец без прием на стероиди, тъй че... Да, и това е така, да. Така, да, въпрос е, за натрупване на обема, почва се от 15 серии мускулна седмица до 23-25 серии за мускул, това ли е най-добрият начин за покачване на мускулна маса? Благодаря.
Това, доколкото там аз на Mike Israel подхода е, започва с примерно минимум recovery volume, стигаш нали, максимум recovery volume, след това имаш deload, възвръщаш отново, почваш пак от 15, от 25, 23, после пак deload, пак върваш. Което е такава нелинейна периодизация, направя просто казано. Но аз понеже нали знаеш, че обичам да изказвам такъв противоречиво мнение в някаква... Първо, ако той човек е толкова начинаещ, той няма да може да го приложи реално, първо стойностите му няма да са верни. Второ, ако той пък да. Е начинаещ и такова, няма да има смисъл изобщо да прилага някакъв вид периодизация, ти първо трябва да се научиш да си ходиш в пътя, деца, нали, да научиш съвсем базови принципи. И второ, то съвсем естествено минимум. Кой би тръгнал супер запален човек? То не е реално. Това е много. Ти супер запален, минимум волен. Става, спри, спри, това са твърде много серия. Разбираш, то не е на 20 годишен човек, никой не е можел да ми каже, аз стоях, спях, бягах в училище да ходя тренирам. И стана, защото е тренер, видва и ми вика, това са прекалено много. Да, да, да. Интересна концепция, несъмнено това, което са изследвали. Е вярно, не виждам проблем с него, но не мисля, че... Това е един от начините. На мен, да, на мен лично ми допада, но много хора търсят точния отговор, както ти си написал, 15-25. А реално това може да е работещо за един, прекалено много за друг. И трябва всеки да го намери за себе си, да намери от колко може да се възстанови. И точно. Това число, както си го написал, не е примерно 20 серии за всеки, всяка седмица, всеки ден и така нататък, е плаващо и трябва според мен да бъде съобразено с текущия ти начин на живот. Ако нещо ти изскочи в ежедневието, което променя това, то да не те е страх да занижиш и така ще можеш да прогресираш най-добре. Да, и примерно минимум 15. Минимум 15, максимум 25. Аз мога да дам конкретен пример. Имам клиент, който е лекар в Пирогов, работи по 24 смени и така нататък. Минимум за него 15 ли е според тебе? Най-вероятно не, най-вероятно е много по-малко. А максимум 25 ли е според тебе? Сигурно 15 му е максимум. Да, най-вероятно според мен лично, може би минимум е 8, максимум е 15. Така че не се фокусира върху тези числа. Усети, когато ти започваш да ти запрекален. Защото твоя максимум recovery volume е различен от това, което е написал Mike Israel. Това вече трябва да го знаеш ти или твоя треньор. Така, имате ли добавите нещо към този въпрос? Аз мисля, че... Да, окей. Слушваме ви. Така, какво мислите за Butthole Restriction, също за или против за приема на BCAA сутрин на гладно преди кардио? Да, за Butthole Restriction. И? Правиш ли го? Краси да кажа. Еми, аз съм за, но колко спомням изследванията, Butthole Restriction по никакъв начин не превъзхожда стандартните тренировки, т.е. ако можете да тренирате по нормален начин, го правете, но за тези, които от вас ме знаят, аз доскоро преди 6 месеца се операха от херния и буквално точно такива начини ми помогнаха да се възвърна максимално бързо и да продължавам да прогресирам. Т.е. аз търсих начин, по който с леки тежести да стимулирам мускулна хипертрофия и наистина съм благодарен на MyoReps, на Butthole Restriction и такива методи ми дадоха надежда, така да се каже, да тренирам, защото ако чаках да мога да правя клек, набирания, лежанка, базовите упражнения, които много обичам, то аз сигурно... Нямаше още да тренираш. Да, може би да, общо заедно. Така, също така Butthole Restriction може да помогне с възстановяването. Абсолютно, да. И так. Това си смятам, че буквално аз и такъв ми беше подходът много постепенно, като правих нали, Butthole Restriction на крайниците и лека по лека започна да вкарвам и тренировки за корем, които по принцип аз корем не правя и съм казвал, че не е нужно да се прави корем, но точно в момента аз правя корем и вярвам, че на мен би ми помогнало лично, като най-вече за подобряване на изпълнението на упражненията ми в залата и следователно на здравето ми и функционирането ми като цяло. Да. Аз лично не съм пробвал restriction метода, защото просто някак си не ми харесва самото усещане да я пристегна. Имам чувство, че много натягам кръвоносната система и артерия. Имам, чувствам, че опасно не е нужно, защото ако направя на серия до максимален откъс горе, 21, стария restriction беше 21, като нямаше restriction, правихме това да се пръсне на мускула, но ограничаваме капацитета на кислород, правя го изкуствено, нали, това в известен смисъл. Аз го чувствам, че опасно и затова не съм го правил. Срещал съм проучванията, които показват ефективността му, както виждате. Не, да, просто аз така го после пъщи ми гръмни сърце, ти ще кажат ми обърках, ми има понякога опасност. Има опасност, опа! Аз така го чувствам, иначе видях, наистина виждам, че с добър... Дори съм така съм си пристягал да видя какво ще стане, но
не съм сигурен. Да, не е със още сигурно. Повече, че по принцип може да се получи тази вътрешната окуза, както ти каза, с Vice 1 или Майлред. Реално се отсъде същата, работи ниски нива на кислород в мускула. Именно, плюс това и 21 и всяка друга иска да привлекат максимално много метаболити да минат през мембраните. Дали ще го направиш там или ще продължиш повече време и затова казах или 21. Аз, примерно, бих правил 21. Той е уникален метод, защото тренира залавните места на мускула и средата на корема. Плюс цялата дължина на мускула. Мисля, че е много качествен начин да го правиш. Плюс много добре оксидираш кислород. Кажи ли, че ако направиш 3-4 серии, това ти е сеанс направил още 10 минути кардио. Защото ти сте... Да, така е. Така, аз за Bulk Restriction съм говорил доста, съгласен съм с това, което казахте и вие. Така че да преминем към следващата част на въпроса, а тя е за или против приема на BCAA сутрин на гладно преди кардио. Много специфично. Сутрин на гладно преди кардио, за или против BCAA? Аз съм против. Според мен, ако смяташ, че би ти помогнало да ти предпази мускула, не би се случило, по-скоро общия ти прием на протеин за деня би ти помогнал с това. Просто според мен е би уейт преди кардио. Аз, ако имаш BCAA, PCAA, защо не? Ако си ми клиент, не бих ти го препоръчал. Ако го усещаш обаче като пласиво ефект, аз го пиях за сок, сега казах на Стан. Да. Пия го като за сок и да ви кажа честно, като чисто пласиво такова се чувствах, може би, защото просто знае, точно чисто пласиво си го усещах така по-плътно, нищо изразено като от креатин по-напръща, а просто самата идея, че нещо и ти в дефицит, то може наистина да предпази. Тя са нали тотално неефективни, когато има къде да бъде. И реално си давах парите, но плюс това в щат си добавях за ефтин смисъл, не ми струва нищо, аз просто, що не, купувам си най-хубавото на Diamond Eyes, купувам си зелена ябълка или грейп, някакво грозди, вкусно ми, с малко лед и вътре с някакви други тайни хапчета и си става. Да, доскоро беше ясно, че нали, може да не помага, но пък няма негативен ефект. Но, да, в смисъл не ти взел позиция, нали? Да. Ако си го имаш, то не си го няма да стане по-дипо. Само имаше един последен мета-анализ или проучване, който показа, че може би евентуално да може да пречи на, така да кажа, мускулно-противен синтез. Но това, пак да кажа, наскоро. Защото че пак може да върти колелото да кажа, че обед се да. Но тъй като те са вече бранци чейн, те вече са разглобени и ти причиняваш някакъв демидж, ако правиш интервално кардио, в смисъл аз ти гарантирам, че това проучване ще отпадне. Аз просто ти гарантирам и ще ми спрати имейл, ще кажа, ти ви проучване, нищо не става. Да, така че съветваме по-скоро. Ориентирай се към Уей. В смисъл имаш си BCAA, там имаш си всички аминокиселини, мускула не се играва само аминокиселини. Аз даже не, ти което казваш Уей, аз нищо не бих препоръчал, да. Освен вода и зелен чай, или примерно там, или зелен чай на таблетка, и вода или кафе, нали, защото 100 грам, там кога беше 5 грама кафе, ти излиза 100 калории да го смелиш, то си ергогенна киселина. В смисъл неща, които ефективно виждам по каква ос ще свършат някаква работа. Дали ще пим сокове или не, да. При тренировка. Пък и не е задължително да правиш кардио на глад. Да, ти вече сменяш темата, да, кардио да. Пък изобщо няма защото... смисъл. Така е, защото да, той го беше писал. Да. Така, докато намеря друг въпрос да ви питам, защото е задаваш един въпрос, има ли разлика между бял и кафя в Орис? Аз продължавам да го търся, докато вие договаряте. От към калорийно не, но единият е малко по-рафиниран, по-преработен и може би има малко повече витамини и минерали, но според мен... Който е по-преработен? Не, по-непреработен. Да. Кафевия. Кафевия, да. Кафевия визирам. Но аз по-скоро бих казал, че няма толкова голяма, колкото хората си мислят. И според мен всеки може да... Лично аз първо консумирам бял, понеже е и по-лесен за приготвяне. И да, честно казано, напоследък консумирам доста и оризовки, защото са и по-time efficient, спестяват ми повече време. Значи аз за кафевия ориз просто вместо да отговарям, ви предлагам да направите две неща, на които му любопитно. Сгответе по един пакет цял, ама цял, това е рецептата. Сгответе една тава кафя и една тава бял. Може и в отделни седмици. И са наяш, че хубаво с един с пазете макроси и с други. Аз ви гарантирам, че на кафевия ще има ти подут стомах, ще ви е тежко и т.н. Колкото и минерали да се натъпчеш, защото има също доста повече фибри. Има и антинутриенти. Да. Аз някога съм го казвал като трик да смесват някой да бавят белия, но както казах, аз използвам белия, аз искам да ми освен, искам да ми available в кръвта. И като цяло тая концепция за vertical diet, дето нали, използваш на нещо и просто работиш едни и същи храни, за да може тялото с съответните ензими, които са вече налични, да не се чури всеки път. Да. И това хората обикновено, нали, имат такива хора, които да питат, ама сега добре ли домат да се еде? Въпрос на парче.
които питат. Да, поради тази причина, нали, не може също да се отговори. Така че пробвай го за себе си. Да. И ако не ти пука да имаш запек дълго време, си аз бих добавил наистина, че предпочитам лично белия. Ял съм кафя Фурис много дълго време, аз лично имам много здрав стомах. Нямам никакви проблеми с стомах, с каквото и да е. Дочка на дърво. Но все пак, кафевия първо има антинутриенти, второ от към нали, микронутриенти, разлика не е много голяма, от към въглехидрати е същото. Така че ако гледаме от една точка на интересна композиция, бял кафя няма значение. Така че... И като цяло в света бялото се смята за по-качествено от кафявото. Добре, че не си в Щатите. Помислих си го сега, гледах това и това си помисля. Добре, че не си в Щатите, но аз съм в България, златни пясъци тук е легално, освен това аз нямам предвид това, което си мислят. Да. Всеки си има глава. Аз имах преди туалетна хартия. Като виждам това бяла туалетна хартия, дебела, виждаш, че е качествено. Да, но винаги мога да се разбере, нали, някакъв начин. Така. Зависи дали си расист в ума си, това е. Да. И тук свършва видеото, но не и Q&A, тъй като пуснах един пост в Instagram да попитам хората дали да разделя клипа на две или да го оставя цял, тъй като целият клип, целият Q&A е около 40 минути, затова го разделих на две по 20, така, тъй като хората в Instagram така си избраха да го разделя на две по-малки части. Та това е за сега Q&A. Втората част ще я кача или в неделя, или в другата сряда. Ще видим как ще е графика с видеята. Та, това е за сега от мен, но и Стан и Красимир Михайлов. Техните канали може да намерите долу в описанието. Аз ви оставям, тъй като трябва да се понасладя малко на тази гледка тук отзаде. И това е от мен. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала, абонирайте се за техните канали, които ще намерите, пак казвам, долу в описанието. И коментирайте нещо, каквото искате. Това е от мен и до скоро!